Остават въпросителните около смъртта на Ангел Христов и начина по който е влязъл в страната. Жив или мъртъв, както коментира вече вътрешният министър. На гости сега ни е журналистът от Националното радио Николай Христов. Здравей! Здравейте! Казахте, че сега заминавате за Ресилово след малко. Защо? Ами защото има много неясноти около тази цялата история. На първо място, кога Ангел Христов е влязъл в България и откъде е влязъл, защото това, което знам аз така по мои източници, е, че вече са прегледани камерите на летищата в България, тези летища, които имат международни полети, и не е установено човек с такава визия и такъв профил да е минавал през летищата. Тоест, най-вероятно остава версията, че този човек, ако е влязал в България в предните дни, така както се твърди, е влязал през зелена граница. Сега тук обаче има един друг въпрос. Ако е влязал през зелена граница, всички знаем, че се говориха общо взето две версии за това къде се намират братя Галеви, или Южноафриканската република, или Дубай. Оттам няма как да стигнеш с автобус общо взето или пеша до България. Това е станало с самолет. Как е минал през всичките тези летища, тъй като в която съседните държави на България този човек да е кацнал, е трябвало да бъде засечен на летището, тъй като той се издирва с червена бюлетина от Интерпол. И тук остава варианта той да се е движил с фалшиви документи на, може би български, може би на чуж гражданин. За това също няма яснота. Или както каза вътрешния министър, че се разследва и тази версия да е влязъл мъртъв. Да, има и такава възможност, но върху това трябва да стане ясно от аутопсията. Тя трябва да установи кога е настъпила смъртта. Според това, което аз знам, обяснението на негови близки пред полицията е било, че той е влязъл на първи и почти веднага след това е починал. Сега тук идеята е, ако той се е върнал, ако приемем тази версия за истина, ако той се е върнал след близо 10 години, даже малко повече, защото от 2012 година изчезнаха братя Галеви, и той след близо 10 години се е върнал в България, въпросът е защо се е върнал в България, защото тук грози една 5-годишна присъда, която най-вероятно е можело да бъде и увеличена заради бягството му от закона. Тук трябва да бъде изяснено първо откъде идва този човек, дали идва от Дубай или от Южноафриканската република, и какво го е накарало да се върне в държава, където трябва да излежи ефективна присъда. Дали този човек е бягал от нещо, дали там, където е бил, се е случило нещо, което е застрашило по някакъв начин сигурността и живота му. Това обаче трябва да бъде изяснено. Лично според мен няма да стане ясно точно този момент. Трябва да бъде разяснено и къде са службите в целия този разговор и в целия този случай. Нашите служби. И доколко темата за реформата в службите не е наистина много актуална сега. Знаете ли, това е така, но ако се замислим и се върнем назад през няколко месеца, ние виждаме, че мигрантския натиск към страната ни е огромен. Не е никакъв проблем един човек да влезе в България, след като ежедневно се залавят големи групи с мигранти, които също влизат през границата незаконно. Така че начините да Ангел Христов да влезе в България са многобройни. Може да влезе в група мигранти, може трафикантите, които се занимават с трафик на нелегални мигранти от изток, да са го вкарали по някакъв начин в България. Тук въпросите основно са към гранична полиция. Сега на мен лично ми се струва малко вероятно той да влязъл през българо-турската граница. Говореше се преди години, че са избягали през Гърция, към Африка, братя Галеви. Ако той се е върнал по същия начин, твърде вероятно е да е минал българо-гръцката граница, така през зелена граница, и то не през контролно-пропускателния пункт, както може да се досетим, а през някой пътека или през гората. Но какво точно е станало, ще има малка яснота тогава, когато стане ясно кога този човек е починал. Защото ако аутопсията установи, че той е починал преди 10 или преди 15 или преди повече дни, от тук нататък въпросите стават все още повече. Кога е влязал, откъде е дошъл, какво се е случило тук. Сега първоначалните огледи са установили, че няма следи от насилие върху тялото, но все пак нека има такива теории, че инфарктът може да бъде предизвикан. Какво се е случило, никой не знае към момента. Смъртта на Христов, според тебе, има ли връзка с атентата срещу Гешев, с убийството на Каро? С атентата срещу Гешев едва ли. Но пак казвам, ако се окаже, че този човек и Пламен Галев, другият брат Галев, нека така да го наречем, са пребивавали в Южноафриканската република, трябва да се изясни какво се случва там. Дали има някаква връзка между атентата срещу Красимир Каменов Къру и това внезапно завръщане по един или друг начин на Ангел Христов. Дали по някакъв начин хората от българската организирана престъпност, нека да ги наречем така, там са се замесили в нещо, което е довело до
този край на Къру и опитите за бягство на брате Галеви. Това обаче пък трябва да бъде изяснено от властите в Южноафриканската република, защото знаем, че там в последните години престъпността е на доста високо ниво и нищо чудно да няма абсолютно никаква връзка с така политическо-прокурорските събития, които се случват в България в последните... Просто да е съвпадение на ситуациите. Просто да е съвпадение по някакъв начин. Знаем, че българските представители зад граница често се замесват в някакви канали за трафик на нещо и се сблъскват с представители на местната организирана престъпност, които обаче работят по съвсем различен начин. Пак казвам, много е важно да се изясни защо този човек се е върнал. По един или друг начин. Ако се е върнал, починал, окей, но ако се е върнал жив в България, е важно да се изясни от какво е бягал. Защото за да се завърнеш в държава, в която ти грози присъда, която най-вероятно ще бъде увеличена заради това, че си избягал от предишната си. Няма има някаква да причина, тук трябва да е застрашен живота му, за да избяга той да се върне в България. Не е ли странно, че този човек е живял в Ресилово, в имота си и никой не го вижда, никой не реагира, никой не казва нищо? Ами не беше ли странно, че Росен от Нови Искър, който се самоуби след честорното убийство в продължение на 7-8 години, докато беше издирван от полицията, беше ходил в мобилни оператори, беше си купувал телефони, карти, интернет и всичко останало. И това остана, може би, по някакъв начин незабелязано за властите в България. Издирването на един човек е доста сложен процес и най-важното в този процес е да има свидетели. Ако всички около човека, който си издирва, мълчат и не казват абсолютно никаква информация на властите, къде се намира той, защото при всички положения аз съм сигурен, че братя Галеви имат близки в България, които горе-долу са били наясно къде се намират. Те най-вероятно са и комуникирали с тях. Същото се е случвало и с други подобни случаи. Така че, ако всички общо взето мълчат около тези конкретните издирвани лица, няма начин те да бъдат намерени, освен ако не направят някаква грешка и не се появят на място, на което не трябва да са. А според теб странното влизане на Ангел Христов отговор ли е на въпроса защо още не сме в Шенген? Не знам дали е отговор, но със сигурност ще има резултат това странно влизане на Ангел Христов, защото всичко това се наблюдава от държавите, които предния път общо взето ни наложиха вето за влизането в Шенген. За голямо съжаление, такива случаи, както и един случай с един самолет, за който преди известно време се оказа, че е прелетял през няколко страни от НАТО и Европейския съюз и кацна в България. Да. И така и не стана ясно всъщност какво имаше в този самолет, кой го управляваше, дойде ли си някой с този самолет. Всъщност се оказва, че доста знакови представители на българската организирана престъпност, дори и Брендо, се появи в Украина. Той беше задържан, след това беше пуснат. Сега братя Галеви, един от тях се появи в България, макар и по този наистина трагичен начин. Всъщност, дали имат службите или нямат информация кой къде се намира? Най-вероятно имат такава, но е много трудно това да бъде доказано. А и тези държави, на които бягат такива представители от българската организирана престъпност, те умишлено избират държави, които не екстрадират. Или за екстрадирането има изключително големи трудности. И наистина ли държавата няма полезен ход в такива случаи? Държавата няма полезен ход, защото в държави като Южноафриканската република, сега видяхме, че и в Украина нещата бяха доста странни по отношение на Евелин Банев Брендо, законите са доста по-различни от тези в България. И там нещата по някакъв начин са свързани с това, че когато в едната държава, конкретно в Украина, си украински граждани, няма да те екстрадират навън. В Южноафриканската република пък първо нямаме редица конвенции, подписани между България и Южноафриканската република, а и там законите са доста по-различни и това всъщност поради тази причина тази държава се превърнала в пристан на много хора, които в България са издирвани за различни престъпления. Междувременно стана ясно, че и Петьо Петров Еврото е обявен за издирване. Какво се случва в държавата всъщност? Случва се, същото по някакъв начин това е свързано и с факта, че едни хора влизат и излизат през границата, както си искат. Случва се това, че държавата... И то не са случайни тези точно хора. Точно така, но държавата в момента се занимава сама с себе си. Те воюва сама с себе си, колкото и странно да звучи. Различни така... направления, различни, айде да не ги наричам кланове, но различни направления в прокуратурата воюват един с друг. МВР по някакъв начин е замесено в това, макар и вътрешния министър да каза, че ще се опита да не замесва МВР, но миналата седмица призна нещо доста обезпокоително, че всеки ден около 200 полицаи в София се занимават не с нещо друго, а да охраняват хора, които ходят по заведенията и празнуват. И ми
при такава ситуация в държавата, аз мисля, че влизането на Ангел Христов е най-малкото, което може да ни се случи. А тази седмица се очаква да има и някакво началото на развръзката около отстраняването на Иван Гешев. Смяташ ли, че това ще се случи в бърз порядък? Всичко зависи от... Всъщност не мисля, че Иван Гешев ще бъде отстранен толкова бързо, колкото всички казват, за едно заседание и да приключи всичко. Мисля, че тази процедура ще се проточи малко повече във времето, поради причини, които, за съжаление, никой от нас няма как да знае към този момент. Много ти благодаря. Какво очакваме през днешния ден да се случи около Ресилово и въобще цялото разследване очакваме там? Какъв отговор очакваш? Да излезе аутопсията и да стане ясно кога е починал Ангел Христов. Този отговор ще даде яснота върху много неща. Кога, защото ако се докаже, пак казвам, че той е починал преди 15 или 20 дни, оттам нататък следват едни много неприятни въпроси за институциите в България. Ако се окаже, че той е починал в действителност на 1 или 2 юни, пак следват неприятни въпроси, но поне ще се знае дали този човек е пребивавал в България в продължение на месеци и се е прибрал, да речем, преди една година, или в действителност той е бързал да избяга от нещо, което го грози в държавата, в която е бил. Благодаря, ще следим всичко това. Николай Христов, журналист от Националното радио, наш гост. Продължаваме с международни акценти.